За серия законодателни промени настояха представители на неправителствените организации по време на заседанието на Обществения съвет към Комисията за взаимодействие с гражданските организации. Това са Гражданско-процесуалния кодекс, Законът за частните съдебни изпълнители и Законът за енергетиката, спиране на произвола на банките, преместване на големите търговски вериги от централната градска част, както и промени, свързани с здравеопазването и образованието. Председателят на комисията и заместник-председател на Народното събрание Майя Манолова благодари на представителите на гражданското общество за активността им. Българският парламент вече не е същият. Няма как да бъде направена крачка назад към неговото последващо затваряне и за това, че той е с отворени врати за гражданската инициатива и за гражданите и за неправителствените организации. Заслугата е изключително и изцяло ваша. Манолова коментира и изборния кодекс, прият изцяло в партньорство с неправителствения сектор. Някои неща няма как да бъдат отречени, а факт е, че за първи път след толкова години демокрация българските граждани осъзнаха силата си по време на избори, че могат да пренареждат листите на партиите. За първи път има реално работеща преференция в рамките на 5% и в резултат на гласуването на българските граждани 34 от кандидатите от всички кандидатски листи получиха преференция над 5%. Тоест, това е доказателство, че преференцията работи, че за първи път има мажоритарност в изборите. За първи път има работеща преференция в изборния кодекс и аз се надявам всички ние тук да не позволим тя да бъде премахана, защото аз силно се опасявам, че след тези европейски избори са най-пресно възможно тази преференция да бъде, ако не премахната, поне обеззъбена. Направена недействаща. Не трябва това да позволим. На заседанието, на което трябваше да се чуе гражданския глас за търсене на съгласие по законодателната програма, не се появиха представители на опозицията.